Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open sea. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Преди 40 години в едно малко китно градче на име Несебър бе родено едно момче. Момче с уникални умения, за които щяхме да разберем по-късно. И както във всички филми са супергерои, така и тук момчето имало трудно детство. Но за да разкрие истинските си умения, той трябва да се сблъска с най-големия си враг – готините момчета от училище. И така, в един тривиален слънчев ден се случило необратимото. Момчето се оригнало. Този повратен за него ден той победил хулиганите с една проста оригня, предизвикал земетресение от 6,2 по скалата на Рихтер. И след тази изява дори местната уличница, която тайно харесвал, заменила с лекота готиния с по-готин. С годините момъкът съвършенствал суперсилата си. Тогава осъзнал, че трябва да я прилага, за да върши добри дела. Осъзнах, че трябва да прилагам силата си, за да върша добри дела. От тогава до ден днешен той пазил града от злини и опасности. Престъпниците се страхували от него, а гражданите били щастливи и спокойни. Браво! Много съм щастлив. Аз доволен. През нощта закрил града, а през деня спял като вън. Но никой не знаел истинската му самоличност. Затова го нарекли Супер Спиро. Чакай малко! Какво общо има между суперсилата и името му? Супер Спиро не е длъжен да обяснява защо се нарича Супер Спиро! Помощ! Помощ! Не, моля ви се, не ме наранявайте. Виж го само колко е безпомощен. Ще прибия се и този учебник по математика. Моля ви, не идете. Момчета, искам преди да спася бедният нещастник да си застанете по местата. Не искам никакви близки планове или кадри отгоре на ракурс, които ме правят дебел. И искам да снимате само десния ми профил. Той е по-добър. Без повече празни приказки. Време да се развихре. Страх ме! Не я, това са по география. Спрете! А? Зубари от тайката на града. Знаех си, че си имам работа с вас. Пригответе се, защото най-големият ви кошмар идва. Това искам да се изреже. Това ли бил Супер Спиро? По-скоро Супер Зиро. 0 на английски. Ще ми се присмивате, а? Назад! Имам транспортир и не се страхувам да го използвам. Не знам кое е по-лошо. Земетресението или вонята. Определено вонята. Отстъпление! Може и да спечели тази битка, но най-вероятно ще спечелиш и войната. Вие ме спасихте. Разбира се, нали съм супергерой. Как ти е името? Хулиандър, сър. Хулиандър Неразбирагиев. Ако знаех по-рано, че се казваш така, нямаше да те спасявам. А сега се усмихни, че ми снимат за пресата. Готово! Супер Спиро отново спасява човек в беда. Добрините на Супер Спиро нямат край. Ей, най-обичам вкъщи. Я да видя сега как са ме представили по новините. В момента сме на живо от мястото, където Супер Спиро за пореден път спаси човек. Моля, разкажете ни какво се случи. Значи бях нападнат от банда зубари,
когато той дойде, от нищото и ме спаси. Такова... Супер Спиро, ако сега ме чуваш, моля те, разкрий се, да знам на кой съм благодарен за живота си. Това ме навежда на въпроса. Кой е Супер Спиро? Къде живее? Дали някога ще се разкрие? Да, бе, ще се разкрия. Кой супергерой се е разкрил? Драги зрители, извънредна новина. Току-що ме уведомиха за човек, който знае кой е Супер Спиро. О, не! Някой ме е разкрил! Излъчваме директно от пресконференцията, където единственият очевидец ще разбули мистерията около този таинствен герой. Хора, дойде момента да ви кажа кой е Супер Спиро. О, не! Този зелен тарикат ще ме разкрие! Ужас! От гилдията за супергерой, ако разберат, ще ме изхвърлят! Няма повече да ви бавя, затова директно ще ви кажа истината. Аз съм Супер Спиро. What? Абсурд да му повярват. Супер Спиро, градът ви е толкова задължен, че ви връчва тези пари като признателно. Обещаваме ви, че от сега нататък ще имате много облаги. Ченгетата няма да ви глобяват. Всички ще ви се подмазват. Няма да чакате на опашка или за маса в ресторант. Бре! Се побъркам! То скъртен да ми отнеме славата. Тишина! Тук щом се обади някакъв тип, който казва, че зеленият човек с очилата е лъжец. Също така твърди, че той е истинския Супер Спиро. Какво? Не. Това е недопустимо. Няма да допустим да се опетнява името на... Не съм свършил. Предлага пряк дебат на живо, в който публиката сама да реши кой говори истината и кой лъже. И къде иска да се проведе този дебат? Не каза. В момент. Значи мястото го оставя на вас. И така, приемате ли предизвикателството? Приемаш, нали? Супер Спиро, ние сме с теб. Изглежда нямам друг избор. Супер! Май пак опрето от конците. Здравейте, драги зрители! Днес ще станете свидетели на извънреден лайв, в който ще се опитаме да разкрием истинският супергерой между нашите двама гости. За да няма объркване, ще наречем този господин Супер Спиро номер 1, а господинът от другата ни страна Супер Спиро номер 2. И така, кой е истинският супергерой? Първо, аз съм по-фотогеничен. Второ, аз си признах първи. И когато дойдоха облагите, изведнъж всеки почна да твърди, че е Супер Спиро. Трето, кой супергерой би си кръстил псевдонима като истинското си име? Много удобно. Няма що. С цялата си отговорност заставам за твърдението, че аз, Пешо Слепият, съм истинския Супер Спиро. А вие твърдите, че всичко в това шоу е нагласено. След тази главозамайваща реч, публиката буквално избухна. Нека да не разваляме шоуто с дълнопробни интриги. Напълно сте прав. Противно на хорското мнение, нашето шоу не си крепи рейтингът на дребни интриги. Опитваме се единствено да разкрием истината. И така, номер 1. Казал си публично, че номер 2 е гей. Така ли е? What? Истинският Супер Спиро никога не би казал такова нещо. Опитвате се да печелите като ме излагате, а? Ако се опитвахме да печелим, щяхме ли да пуснем гласуване с толкова ефтини СМС-и? Само 3,60 с ДДС-то. Между другото, да видим как върви вота. Въпреки, че не знаем кой е, изглежда имаме победител. И това е номер 2. Браво! Знаех си! Край. Ти и аз отвън. Бой! Рейтингът ми се скочи до върха. Искам да кажа, давай Супер Спиро. На 3 минуса на този клонинг. Бой! Мисля, че забравих котлона вкъщи включен. Така, докъде бяхме стигнали? Да, окей, готов съм. Приготви се да бъдеш пометен. Хай! Вече ме ядосвам. Сега ще усетиш гнева ми. Приготви се за... Кого заблуждавам? Дами и господа, официално обявявам, че той е истинския Супер Спиро. Да. Ти си призна? Как няма да се признае? Между нас казано, аз съм ти голям фен и искрено ще се забавлявах. Какво ще кажеш след това да те черпя по една бира?
До сега никой не ме е черпил нищо. От сега нататък всичко ще се промени, приятелю. И така, момчета, в крайна сметка, кой от вас е истинският Супер Спиро? Аз. Браво! И това писмо е за теб. Гневно писмо от гилдията на супергероите. Свършено с членската ми карта и 50% намаление на супер костюмите ми.